I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. I have a dream that one day on the Мен академията е магия. Задех си страшно много от всеки един човек, който беше на нея. Научих страшно много от лекторите, бяха вдъхновяващи. Запалиха моят пламък, за да постигна невъзможното. Смятам, че без академията нямаше да бъда човек, който съм сега, нищо, че беше 4 дни. Академията ми даде страшно много и с това ми е трудно да го опиша. Познах себе си, вдъхнових се, видях, че вдъхновявам и други хора. Усещането, което ми даде, беше невероятно и за всеки младеж, който има някаква идея в главата или иска нещо да направи по-различно, да дойде на академията и да го опита, защото няма какво да загуби, не му отнема много време, а същевременно много повече се подобрява, колкото е бил първоначално. Казвам се Ванислав и за мен академията е едно вдъхновение и вярвам, че всички ние, които сме тук, се променяме към нещо по-добро. От академията си взема много положителен заряд, много вдъхновение и само хубави емоции. Мен на академията на НМФ е едно страхотно изживяване, един страхотен урок и бих посъветвал всеки при първия момент, в който види възможност да кандидатства за нея, въобще да не се замисля, да го направи просто задължително. Здравейте, аз съм Екатерина Арсова и за мен академията беше едно вдъхновение, една крачка напред, едно израстване. Научих много неща, запознах се с много хора, от които си взех различни идеи. По този начин не само познах нови неща, но познах и себе си чрез тях. Аз се казвам Исмаил Мехмет. Вярвайте в идеята на НМФ. Аз си отивам от тук с позитивно отношение, приятелство. Вярвайте в НМФ. Казвам се Светлина Касарова и за мен академията беше едно незабравимо преживяване. Тук имах възможността да се запозная с много нови хора, споделящи моите интереси и визия за бъдещето на младежите в България.